Представете си историята на Алекс. Той е обикновен човек, който имаше големи мечти и амбиции за своя живот. Алекс беше обичан от семейството си и имаше невероятни приятели. Той беше светъл пример за много хора в общността си. Но както всяка история, историята на Алекс също има своите мрачни моменти. Алкохолната зависимост постепенно започна да променя живота на Алекс. Тя го откъсна от тези, които обичаше най-много. Той не беше същият без алкохол и животът му ставаше все по-мрачен и го отдалечаваше от всичко, което обичаше. Но дори и в най-тъмните моменти има светлина. И тази светлина беше решението на Алекс да се изправи срещу зависимостта си. Алекс реши, че не иска да бъде поробен от алкохола. Той търси помощ от професионалисти и се присъединява към групи за подкрепа. Той научи, че има начини да се справи с страховете и усещането за изолация, без да се обръща към алкохола. След много усилия и подкрепа, Алекс най-накрая възвърна контрол над своя живот. Днес Алекс е вдъхновение за много други хора, страдащи от зависимост. Той доказва, че можем да се изправим смело срещу наркотиците и алкохола и да построим по-добро бъдеще. Има надежда. Превенцията работи. Вярвайте в себе си. И така, докато споделяме историята на Алекс, нека помислим как можем да предотвратим зависимостта към алкохола в нашите собствени животи и в общността си. Проект "Не на зависимостите" се осъществява с финансовата подкрепа на Национална програма за изпълнение на младежките дейности към Министерството на младежта и спорта.